Говорихме на тема ипотеки, нали? Само забележете. Mortgage repossession within 1.5 years. С други думи, някой, точно за тия, които говорихме преди малко. Взема ипотека. Нали? Взема ипотека. Година и половина по-късно, той вече не си е платил 3 месеца подред вноската и му вземат обратно имота. Само забележете, само забележете. 5 спални. 4 такива, как се казва, 4 бани, 2 паркоместа, къща, NSW2217, я да го гълнем, NSW2217. Сидни, значи къде е това? Това е в Австралия, да. Да няма друго си. Значи в този красив регион, ето тук. И той е имот. Hello, що ми дадат да завъртам? Все пак искам да видя какво представлява. Гордо квартал. Нормален австралийски квартал. Къщичка. Okay. Да. 3,4 милиона долара. Продадено на декември 2021 година. Jesus, 3,4 милиона човек. Jesus. Година и половина по-късно, mortgage repossession, added 3 hours ago. Wow. И го пускат на търг. Лудница. He didn't flip it quick enough. Не е успял да я купи и продаде достатъчно бързо.